Тракторите и зърнокомбайните на клас, които Rapid KB вече 30 години доставя на българските фермери, коренно промениха облика на земеделието у нас. В деня на отворените врати в Добрич видяхме техника, която доказано работи за интензификацията и просперитета на българското зърнопроизводство. Машините, които представихме на дните на отворените врати от гледна точка на зърнокомбайните, бяха Токамо 440, Лексион 660, както и голяма хибридна машина Лексион 770. Токамо 440, което представихме, е машина подходяща за малки до средно големи стопанства с 6 ламотръса и 286 конски сили мощност на двигателя, който е редови 6 цилиндров на Mercedes Benz. Следващата машина, която представихме, е Lexion 660, машина с 6 ламотръса, отново двигател Mercedes Benz с 408 конски сили. Характерното и при двете машини е вършачният апарат, започващ с ускорителен барабан, вършачен барабан и отбоен битър. Нещо, което ни откорява от конкуренцията в тази вършачна система, това е ускорителният барабан, който е ексклузивен само при машини клас. Lexion 770, хибридна машина с отново три вършачни барабана, ускорителен, вършачен и отбоен битър. Този път с големина на отвора на наклонената камера от 1700 мм. Машината доскоро беше една от най-мощните предлагани на пазара с 585 конски сили и два ротора. От миналата година фирма Клас презентира на световния пазар новата гама Lexion 5000 и 6000 серия, APS Info Walker, както и серии 7000 и 8000. Те са вече вършачна система APS Info Hybrid, последвана от два ротора. Машините са изцяло обновени относно на вършачната система, както и в роторите. Наблюдаваме изключително много новости, които спомагат за високата производителност при намален разход на гориво. Последните 30 години фирма Rapid доказва своите възможности, както сервизен потенциал, така и търговски потенциал. От 2013 година фирмата изключително много инвестира в повишаване капацитета на търговците, както и на сервизните специалисти. Пожелавам на всички клиенти на фирмата, както минали, настоящи, така и бъдещи, да имат високи добиви и крепко здраве, за да могат да се радват от своите постижения. Тракторите клас са предпочитани от земеделците поради това, че са много надежни, икономични и ефективни. Акцентите, които днес представихме, това бяха тракторите Арион от 4-та и от 6-та серия. Арион 4-та серия е най-продаваният трактор в България от фирма Rapid от нашата моделна гама, тъй като е много функционален и много ефективен. От по-големите трактори представихме Axion 8 и 9 серия, които са предназначени за по-тежки дейности, тежки почвообработки и съответно всички автоматизирани системи, които те представляват, бяха изброени и обяснени на нашите клиенти. Клиентите могат да разчитат на нас както бързо да откликнем на техни проблеми, така и на доста богата асортимент от резервни части, така че ние сме винаги близо до тях и при необходимост могат да се свържат с нас по всяко време.